Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. В днешния ден ще обърнем внимание, ще обърнем поглед напред към предстоящия Европейски съвет в първата десетдневка на декември, 10-11 декември 2020. Поглеждаме натам в аванс, защото темите, които ще бъдат обсъдени, са естествено много важни от европейския дневен ред, които касаят и нас самите, като граждани на държавите ни и на Европейския съюз. Какви са акцентите? Лидерите от Европейския съвет ще се срещнат в Брюксел, за да обсъдят по-нататъчната координация по въпросите, свързани с COVID-19, изменението на климата, търговията, сигурността и външните отношения. На 11 декември, съответно, лидерите ще се срещнат и за срещата на върха на държавите от еврозоната. COVID-19. Европейския съвет ще направи преглед на положението и ще обсъди усилията за цялостна координация в отговор на пандемията от COVID-19, включително работата по ваксините и тестването. Изменението на климата. Лидерите ще се стремят да постигнат съгласие по нова цел на Европейския съюз за намаляване на емисиите за 2030 година. Както си спомняте, приетото 40% вече претърпя промени, посока 55-60, така че на този съвет се очаква да бъде взето решението за целта. Това ще позволи на Европейския съюз да представи своя актуализиран национален определен принос към рамковата конвенция на ООН по изменение на климата преди края на 2020 година. Търговия. Европейския съвет ще проведе обмен на мнения по програмата в областта на търговията. Същото по отношение на сигурността ще разгледа въпроси, свързани с сигурността и по-специално борбата с тероризма и насилствения екстремизъм. Колкото до външните отношения, в съответствие с заключенията си от октомври 2020 година, Европейския съвет ще разгледа отново положението в Източното Средиземноморие и отношенията с Турция, като лидерите трябва да обсъдят и отношенията на Европейския съюз с държавите от Южното съседство. В зависимост от събитията, все пак до тогава има още 10 дни, е възможно Европейския съвет да засегне и други конкретни външнополитически въпроси. На 11 декември пък се очаква да бъде проведена среща на върха на държавите от еврозоната в разширен формат с акцент върху банковия съюз и съюза на капиталовите пазари. Съответно, както сме говорили неведнъж, този триъгълник, Европейски съвет, Европейски парламент, Европейска комисия работят в координация и партньорство, доколкото всяка една от тези институции има своята роля, своите отговорности, своите задължения. Така че един Европейски съвет винаги е обвързан и с работата на другите две институции. В това отношение, какво казва Европейския парламент? Лидерите на политическите групи и комисията съветват Унгария и Полша да се обърнат към съда относно върховенство на закона, а не да наказват гражданите на Европейския съюз чрез блокиране на бюджета. Както знаете, Унгария и Полша наложиха вето върху приемането на многогодишната финансова рамка, позната още като дългосрочния бюджет на Европейския съюз, именно защото той в момента е обвързан с върховенството на закона и според тези две държави, лидерите на тези две държави, това е един вид дискриминация срещу тях. Дебат относно предстоящия Европейски съвет на 10-11 декември, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен информира евродепутатите за напредъка, постигнат в преговорите за Брекзит и за борбата с пандемията от COVID-19. Тя увери, че вакцинациите срещу коронавирус могат да започнат преди края на годината, ако държавите членки бързо организират възможности за разпространение на ваксините. Също така е призова правителствата на Полша и Унгария да спрат да блокират така необходимите за гражданите на Европейския съюз средства за възстановяване, като госпожа фон дер Лайен допълни, че двете държави членки могат да се обърнат към съда на европейските общности, ако желаят да оспорят дали механизма за върховенство на закона е в съответствие с договорите на Европейския съюз. Председателят на комисията изтъкна и за нестихващата криза с климата, като призова държавите членки да се споразумеят за амбициозни цели за намаляване на въглеродните емисии. Това, което коментирахме, е 55% или 60%. Урсула фон дер Лайен също така обяви, че комисията ще внесе ново предложение за борбата с тероризма на 9 декември.
Колкото до ваксините срещу COVID-19 и бюджетът за възстановяване, лидерите на всички политически групи призоваха Европейския съвет да одобри дългосрочния бюджет и по този начин да бъде дадена възможност европейските фондове да облекчат икономическата криза. Докато този бюджет, тази многогодишна финансова рамка за предстоящия период 2021-2027 не бъде прието от всички страни членки, тя ще остане само в сферата на очакванията и пожеланията. Говорителите на групата на европейските консерватори и реформисти и на групата Идентичност и демокрация определиха ветото на Полша и Унгария като легитимно, докато говорителите на всички други политически групи призоваха да се намери изход от задънената улица, без да бъдат жертвани принципа на върховенството на закона. Не е време да се извиваме ръцете, каза лидерът на групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите, която бе подкрепена от колегите си от групата на Европейската народна партия. Ако желаете, обърнете се към съда на европейските общности, но вдигнете безотговорното вето. Това е призива, който беше отправен съответно. Ваксините против COVID-19 са доказателство, че Европейския съюз е способен да постига бърз напредък, когато всички заинтересовани страни и държави членки работят в екип. Това ми напомня на Съединението прави силата. Мнозинството евродепутати настояха, че трябва да се процедира по същия начин и по отношение на възстановяването. Решаваща среща на върха на Европейския съюз относно споразумението между Европейския съюз и Обединеното кралство, действията по отношение на климата, Турция, това са все теми, които евродепутатите обсъдиха и мнозина от тях посочиха, че парламентът се нуждае от време, за да проучи подробностите на всяко споразумение преди да даде или не своето одобрение. Ако е необходимо, парламентът би могъл да свика извънредно заседание в края на декември, сподели говорителят на групата на Европейската обединена левица, Северна зелена левица. Председателят на Зелените и на Обнови Европа подчертаха, че европейските лидери трябва спешно и решително да действат по отношение на климата, докато от ЕНП настояха, че трябва да има последствия за Турция поради многократни нарушения на международното право от нейна страна и че трябва да бъде обсъдено възможно налагане на санкции. В следващото видео ще видите речта на Урсула фон дер Лайен, част от дискусиите в пленарна зала във връзка с предстоящия Европейски съвет. All'ordine del giorno ci sono. И така, продължаваме нашето заседание. Следващата точка в дневния ред е изявление на съвета и комисията за подготовка на заседанието на Европейския съвет на 10 и 11 декември 2020 година. Искам да напомня на всички парламентаристи, че в следващата сесия, както и всички останали, няма въпроси за син картон и процедура по привличане на вниманието. Сега давам думата на госпожа фон дер Лайен. Благодаря ви, че сте сред нас днес. Благодаря, господин председател, уважаеми депутати. Идвам днес в парламента, за да ви докладвам какви са плановете ни за следващия Европейски съвет на 10 и 11 декември. Но преди да се обърна към тази тема, нека ви информирам за два въпроса, които също със сигурност ще бъдат теми в Европейския съвет, Брексит и ситуацията, пред която сме изправени във връзка с многогодишната финансова рамка и Европейския съюз от ново поколение. Уважаеми депутати, днешните дни са действително решаващи за взаимоотношенията ни с Обединеното кралство. Не мога да кажа дали ще има споразумение. Има много сериозен напредък по редица теми, като например правоохраняването, съдебното сътрудничество, координацията за социалната сигурност, както и транспорт, продукти и услуги. И сега имаме съдържание на евентуален окончателен текст. Все пак има важни теми, по които трябва да се съгласим, но би трябвало да успеем. Все пак обаче има три въпроса, които могат да поставят разликата между споразумение и липса на споразумение. На първо място, разбира се, въпроси свързани с равните условия, управлението, административното управление и рибното стопанство.
И тъй като разполагаме с изключително малко време, ще направим всичко възможно, за да постигнем споразумение. Готови сме да проявим творчески подход, но не сме готови да поставим под въпрос целостта на единния пазар. Основният източник на просперитет и благоденствие за Европейския съюз. Ето защо трябва да има сигурни механизми, така че конкуренцията да бъде свободна и лоялна в времето напред. Що се отнася до обсъжданията във връзка с държавната помощ, имаме много сериозни въпроси, които все още стоят, що се отнася до приложението, например. Много сериозни трудности във връзка с въпроса как можем да осигурим сега и от тук нататък общи високи стандарти по трудовото договаряне, по трудовия пазар, социалните стандарти и така нататък. Вие знаете за какво става въпрос. Ние искаме да знаем какви са правните помощи, с които може да разполага, да разполагаме в случай, че една от страните се отклони в бъдеще, тъй като доверието е нещо положително, но законодателството е нещо още по-положително. И в светлината на последните обстоятелства една силна система на административно управление е особено важна, за да сме сигурни, че това, което, по което сме постигнали споразумение, всъщност ще се осъществи. Що се отнася до рибното стопанство, никой не поставя под съмнение суверенитета на Обединеното кралство в собствените им води. Ние обаче искаме сигурност за рибарите, които са ловували в тези води от десетилетия. Наистина, дами и господа, е решителен момента. Европейския съюз е готов за сценарий без сделка, но трябва да имаме споразумение. Убеден съм и имам доверие на нашия основен преговарящ Мишел Барние, но едно е ясно. Какъвто и да е резултатът, трябва да има и ще има ясна разлика между това да си пълноправен член на Европейския съюз и това да си ценен партньор. Напълно съм наясно с предизвикателствата, които създава настоящата процедура, особено за парламента и процеса за ратификация. Ето защо искрено ви благодаря за вашата подкрепа, за разбирането, както в миналото, така и сега. В последните километри от пътя ще вървим заедно. Уважаеми дами и господа, същевременно Европейския съюз очаква зелена светлина за следващата многогодишна финансова рамка, наречена Next Generation EU. Държавните правителствените глави през юли 4 дни и нощи преговаряха, за да постигнат компромис. Вие, уважаеми дами и господа депутати, вие доразвихте този пакет и накрая разполагаме с един резултат, който обхваща много политически искания. Две държави членки обаче изразиха своите съмнения по този въпрос. Най-добре е тези съмнения да бъдат разсеяни. През юли всички правителствени държавни глави се договориха да има и един механизъм, който да предвижда определени условия, отнасящи се до принципа за върховенството на закона. И ако някои от условията не е изпълнено, това се отразява и върху бюджетните средства, които се предоставят. Само ако нещо се случи в тази връзка, ще се предприемат мерки. Тези, които имат съмнения, за тях има само един път да се отнесат към Европейския съд, който може да провери всичко точка по точка. Там е мястото, където се решават споровете, а не трябва да се допуска милионите граждани да чакат своята помощ.
ресторантите и кафенетата са затворени, за да бъде опазено нашето здраве. Има много хора, които се страхуват за работните си места, включително и в Полша и в Унгария. Уважаеми депутати, това е още повече важно сега, когато се развива пандемията COVID-19. По 3000 души смъртност на ден и преливащи болници. Зная, че собствениците на барове, ресторанти и кафета искат да се оттеглят ограничението, но не трябва да повтаряме грешките от лятото. Действайки твърде бързо и прибързано, ще доведе до трета вълна след Коледа. Преди няколко седмици казах, че тази Коледа ще бъде по-различна и действително ще бъде по-тиха. Това е всъщност и въпрос на солидарност между държавите членки, но има и добри новини. Европейската комисия до момента е осигурила договори за ваксини с 6 фармацевтични компании. Първите европейски граждани, които ще бъдат вакцинирани, вероятно ще бъде. Това ще се случи преди края на декември. Има най-накрая светлина в края на тунела. И да, както казах, ваксините са важни, но това, което има най-голямо значение, е вакцинацията. Говорим за милиони спринцовки, говорим за организиране на вакцинационни центрове, обучен персонал и така нататък. Всичко това трябва да се подготви. И действително, държавите членки трябва да подготвят логистиката за осъществяването на стотици милиони дози ваксина, защото това е нашият билет извън света на пандемията. И така, уважаеми депутати, с COVID или не, има друга криза, която бушува. Световното затопляне и кризата с нашата планета. Уважаеми депутати, все по-нарастващ брой държави са се ангажирали с въглеродна неутралност до 2050 година. Това са добри новини. Смятам, убедена съм, че трябва да поставим цена на въглерода. Тези думи можеше да са мои, но не са. Това са думите на Антонио Гутиерес по време на заседанието на G20 миналата седмица. За първи път от 4 години G20 се ангажира с ясни ангажименти за борбата срещу климатичните промени. И Европа води гордо по пътя напред. Повече от половината от членовете на G20 са се ангажирали с климатични цели и въглеродна неутралност до 2050 година. Това показва, че куражът, смелостта има значение, води до резултати и когато решихме да намалим с 55% емисиите до 2030 година, това доведе до конкретните резултати. Това също ще насърчи и другите държавите членки да продължат с това. Със всичко това искаме да заздравим сътрудничеството и да ми позволете да се спра на края на сигурността на хората в Европа. Убедена съм, че говоря от името на целия Европейски съюз, когато казвам, че Европа е солидарна с французите и с австрийците. Европа е обединена срещу терористичните атаки в нашите градове. И Европа е готова да реагира. На 9 декември Комисията ще представи един нов европейски дневен ред за борбата срещу тероризма. Искаме да засилим сътрудничеството на службите за сигурност, да имаме технологии, които са модерни по границите и от които има нужда, да засилим усилията си, за да се избегне радикализацията и да защитаваме и охраняваме по-добре обществените места. Но това е, което ние можем да направим, ако
Държавите членки обаче не прилагат това, за което са се съгласили. Например, сериозните правила срещу финансиране на тероризма и изпиране на пране или използването на огнестрелно оръжие съществуват. Така че приложението е от ключово значение и Европейския съвет би бил готов да реагира бързо, ако това е налице. И така, уважаеми депутати, от бюджета до борбата с терористите, от пандемията до правата на гражданите, всичко това може да се постигне, ако преговаряме целенасочено и след това действаме. И така накрая ще изоставим света на корона и ще продължим към нашето бъдеще. Да живее Европа, казва госпожа председателката на три езика. Благодаря, госпожо председател. А сега ще изслушаме политическите групи. Господин Вебер, моля. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, трябва да имаме предвид предстоящия съвет в какво състояние се намира Европейския съюз. Много страхове, много безпокойства. Хората мислят за Коледа, но не знаят как ще празнуват. Прогнозите са малко по-добри, но като цяло 2020 година наистина доведе до крах в икономиката ни. Има много несигурност, свързана и с Турция, и с Брекзит. Няма време за политически прищявки. Трябва да работим заедно. Трябва да дадем надежда на този континент, да дадем някакви перспективи за бъдещето. Аз съм горд европеец, защото ние успяхме по отношение на вакцинирането и на стратегията за вакцинирането да поемем по общ път. Благодаря ви, госпожо председател, че благодарение на вас стана възможно да постигнем този резултат. С средства за научни изследвания от европейския бюджет стана възможно постигането на този резултат. Тук не става въпрос за големи и малки държави членки, ами става въпрос за това всички да имат еднакъв достъп до ваксините и да могат да се използват те възможно най-бързо. Това развитие на ваксината показва какво могат да постигнат европейците, когато инвестират. Мисля и за друга болест, като рака, която също може да бъде излекувана в бъдеще. Ние сме солидарни. Предвидени са средства за преодоляване на пандемията. Но страни като Полша и Унгария се държат безотговорно. Европейския парламент коригира грешката на съвета от юли. Държавните правителствените глави не можаха да вземат адекватно решение тогава. Механизма без Европейския парламент, този механизъм нямаше да съществува. Сега тази цел е постигната. Ние ще обсъждаме темата в допълнение с Полша и Унгария. Не може да се твърди нещо, което е невярно, че Европейския съюз иска да определя условията за извършване на аборти в Полша. Това е чиста лъжа. Това предложение не е съгласувано с Лисабонския договор, така както се държи Орбан, но аз не съм съгласен. Европейския съюз не може да функционира по такъв начин посредством вето. Европейския парламент няма да отстъпи и милиметър назад, защото този механизъм е необходим и много отдавна трябваше да бъде прият. Този механизъм ще се използва, за да се установи върховенство на закона в държавите членки.
Уважаеми колеги, допълнителна тема, която е важна и е свързана с съседните на нас страни, където цари несигурност. Искам да се спра на Турция. Тази тема ще бъде обсъдена по време на съвета през декември. Знаем, че темата върви от дълго време. Първо Сирия, след това Вароша, нарушаване на резолюциите на ООН, придобива на газ спорове, Ердоган отказва да прекрати доставката на оръжие в Либия. По този начин нарушава също международно договорени конвенции. Да не говорим, че няма независимост на съдебната система и медиите в страната. Кипър и Гърция трябва да знаят, че европейските партньори са на тяхна страна, че ще действаме заедно. Още през октомври по време на съвета се говори за Турция. Тогава се отложиха малко нещата, а сега трябва да действаме. Европейския съюз винаги предлага да работи съвместно с Турция. Но ако от отсрещната страна постоянно се реагира с провокации и се отхвърля нашето партньорство, няма как да продължим така напред. Имаме добри възможности и да вървим напред. Трябва да сме заедно, трябва да сме сплотени, защото само така сме силни. Благодаря. Госпожа Гарсия Перес, имате думата. Благодаря, господин председателю. Позволете ми на 25 ноември да започна изказването си с това припомняне на жертвите, жените жертви, убити. От техните преследвачи. Изразявам съчувствие и съболезнование на техните семейства и близки и ви уверявам, че няма да спрем да работим, борейки се срещу този бич. Наистина шокиращо е да ставаме свидетели на тези жертви. А сега връщам се на Европа. Накрая ние свързахме изпълнението на бюджета с инструмента за върховенството на закона. Разбира се, че все още не всичко е приключено по отношение на преговорите в съвета с МФР. Населението в Европа, синдикатите призовават да се реши този въпрос, включително в Унгария, в Полша, и всички призовават за спазване на върховенство на закона. Голяма част от населението иска това. Тук не става въпрос за избор между средства и върховенство на закона. Имаме нужда от двете и то спешно. Европейският съюз не е просто един пазар, на който трябва да се надлъгваме. Призовавам ЕНП наистина да продължи смело да отстоява позицията си там, където правителства, представители на ЕНП блокират решението. Не трябва да разочароваме хората, включително населението на Полша и Унгария, гласували да бъдат част от Европейския съюз, и в никакъв случай не трябва да се накърнява използването на тези средства. Други преговори са също много важни за нас, а именно фонда за възстановяване, за да може всичко да приключи успешно до края на годината. Надявам се, че ще има споразумение и с бъдещето ни, споразумение с Обединеното кралство. Няма време, трябва да работим наистина много бързо. Ние имаме своята отговорност в парламента. Необходимо е да има категорично стабилна система на управление на високо ниво, система, която защитава нашите пазари, включително и рибарството. Много работа още ни чака, очевидно, следващите седмици, и трябва да продължим да работим отговорно. Вече месеци ставаме свидетели на
това как правителствата се опитват да се справят с пандемията COVID-19. От дълго време призоваваме да продължим наистина с прозрачен план за разпределението на ваксините и купуването им. Това вече е на хоризонта ни, защото така можем да посочим как Европа може да върви напред, на какво е стъпила в изграждането си. Моля, направете го бързо и нека да се стигнат реформата в пакета за мигрантите и убежище. Нужен е задължителен механизъм за преместване. Той трябва да бъде спазван, защото има държави, които най-много страдат от натиска с мигрантите. Канарските острови мога да посоча. От години се борим за солидарност. Трагедията Лампедуза, Мория, нека не ги забравяме. Все още има време. И нека това не се превърне в гробище за човешки живот. Иначе, наистина, европейския проект може да бъде накърнен. Благодаря. Следващата седмица ще продължим с дискусия, с проследяването на дискусиите на другите политически групи, представени в Европейския парламент. А сега е време да сготвим нещо любопитно от България. Фюжън кухнята, която Европа представи. Мисля, че салатите е съвсем в сезона, кореноплодните в момента са в изобилие и са сезонните зеленчуци, така че нека да експериментираме смело, а медът си е целогодишен. Останете с програмата на телевизия Загора. Хубав и усмихнат ден!